Едни спагети курма вара, свинско по-арабски, пилишка дроб сарма, едни панирани заешки очички, маринована конска опашка ще искам. Дай ми една рибена чорба с кисело мляко. Едни телешки коленца на скара и дърпано свинско с зеле имате ли? Да, имаме дърпано свинско. И за какво сте го дърпали? Май нещо не е искал да идва под ножа, а? Бе, Иване, още не мога да повярвам, че му докара на истински ресторант. Ама айде, моля ти се, бъди малко по-културен и дай да говориш с пълна уста. Я кажи как ти дойде на ум да ме докараш тука. Малко смяташ така да ми сумтиш? Как се говоря за това остана? Как искаш да ти говоря, ма? С къде си да говоря? Кажеш ми да си за това остана, пък искаш да... Може само да не викате в ресторанта. Видя ли, Иване? Тебе, Спаске, аз съм най-големия! Епимено, ясуи му си на хипоми, епимено, магриау ми си му хипона. Нали, моето момиче? Мяхта, ясуи, здрави, приятел, изшурящо. Епимено, язуидо ми се. Ако може да не се качвате на масата. На здраве, Спаски.